казвам добро утро на заместник-председателят на политическа група Коалиция за България, господин Михаил Миков. Добро утро. И зрителите на ФНТГ. Много се радвам, че приехте да ми бъдете на гости. Предвид, знам, че имате много ангажименти, но все пак успяхте. Нека да започнем така нашия разговор. На 27 януари тази година ще се проведе първият референдум в демократичната история на България. Ами, кажете ни всъщност какво представлява АЕЦ Белене? АЕЦ Белене е една модерна ядрена централа от 3+ поколение, най-новото, много по-модерна от АЕЦ Козлодуй. Централа, която отговаря на всички изисквания, така както е проектирана, преминала е най-сложните и тежки оценки, които се правят на европейско равнище, за да се получи лиценз. Така че АЕЦ Белене е ядрена централа на бъдещето и основа на ядрената сила на България, тук на Балканите и в Югоизточна Европа. А често дискутирана тема е защо управляващите, сред управлението, по време на управлението на Станишев не беше подписан този договор за АЕЦ Белене? Всъщност подписани са много договори, които се изпълняват. Не случайно по време на това управление са изплатени над 400 милиона на руската страна по различни споразумения, сключени преди това. Очевидно, те са действали. Сега, когато се завежда иск срещу Националната електрическа компания за около 1 милиард в арбитражния съд в Париж, очевидно той почива на някакви споразумения. Така че това е един блъф. Приказките на Бойко Борисов, не е изключен договор, защо вие не построихте? Напротив, централата се строеше и то с едно не лошо темпо. Значително време отне изготвянето на лиценз. Издаването на такъв лиценз за ядрена централа струва като време от 5 до 7 години. А да не говорим за привличането на чужди инвеститори. Защото в проекта Белене участваше най-голямата немска фирма в електроразпространението и производството на ток RWE с 49%. Добре, защо АЕЦ Белене, а не, например, 7-ми блок на АЕЦ Козлодуй? Защото това е площадката и централата, която в момента е лицензирана, както вече казах, от Европейската комисия. Ако сега почнем да строим, каквато идея има, 7-ми блок на АЕЦ Козлодуй, това означава поне 5 години да минем през всичките процедури. Няма такъв проект 7-ми блок на АЕЦ Козлодуй. Той е само виртуален в политическото говорене. Докато АЕЦ Белене е реален проект. И още нещо. НЕК България е вложила на площадката на АЕЦ Белене през годините около 2 милиарда и половина. Защо да ги хвърлим там, а да не довършим този проект, който очевидно е необходим на България при условие, че блоковете 5 и 6 блок на АЕЦ Козлодуй сроковете им изтичат 19-20 година. Говори се, че има вероятност от екологични проблеми при създаването на тази централа и на базата на тези констатации много природозащитници и неправителствени организации се обявиха против изграждането. Ядрената енергия е най-чистата. Ядрената енергия, разбира се, не е безопасна, но когато се спазват всички мерки за сигурност, е именно това лицензиране на площадката, това одобряване на проекта, тези свръхмерки за контрол трябва да гарантират всяка централа срещу ядрена авария. Има приказки, че едва ли не този район е сеизмичен, но съвсем близо до там е черна вода. 7 площадки са били проучени преди да се вземе решението за Белене преди 20 години, когато се решава да се строи Белене. 7 площадки, включително в Южна България, в Северна България, като оценяван и този сеизмичния риск, разбира се. И още нещо. Централата е така проектирана и направена по най-съвременните стандарти, да може без проблем да издържи високите степени, до 9-та степен, каквито са възможните земетръсни напрежения и да издържи. Често дискутираме въпроса за колко години всъщност ще бъде построена АЕЦ Белене. Трябваше вече да е готова. Трябваше вече да е готова и ако беше готова днес, атомната централа щеше да струва 5 милиарда 135 милиона евро. Всякакви други приказки за 20-22 милиона лева
са пълни глупости. При тази инфлация, която беше в последните 3-4 години, у нас, в Русия, в еврозоната, защото инфлацията се изчислява по един сложен коефициент във всяка една от зоните Русия, България, Европа, тази централа трябваше днес да е готова и да започне да продаваме ток. А реално цената и сега каква ще бъде? Никой не може сега да определи цената. Ако някой можеше да определи какъв е комбинирания инфлационен индекс между Европа, Русия и България след 3 години, мисля, че би получил Нобелова награда за икономика. Така че цената към днешната, ако беше построена централата, е 5 милиарда 135 милиона. Включително с онази ескалация, с онова увеличение. Иначе това, което сме договорили ние, това, което се договори по времето на правителството на Станишев, е 4 милиарда и 200 милиона. И искам да обърна внимание, че това е най-ниската цена на сравними в мегавати инсталации от тези, които сега се говори, че ще се строят в Турция, или тези, които в момента се строят в Чехия, в Словакия или в Литва. А какви всъщност са програмните срокове за реализиране на този проект? Няма такъв програмен срок, защото очевидно правителството блокира. И затова днес е необходимо хората да излезат следващата седмица на референдума, да гласуват с да. Да, защото България не бива да обрича единствения сериозен, високотехнологичен отрасъл, който ни остана. Химията загина. Азотно-торовите заводи ги няма. Виждате тук, че Видахим работи с много нисък капацитет в производството на гуми. Другите големи индустриални производства, вижте какво става в ВМЗ Сопот. Не бива ядрената енергетика, по която България е лидер, пак казвам, не само на Балканите, а и в цяла Югоизточна Европа, да бъде обричана с едно такова решение на днешното правителство. И затова хората смятам, че ще излезат и ще гласуват много силно, активно с да на този референдум. Защото ядрената енергия, освен чист въздух, означава и още нещо. Означава много по-евтин ток. В момента тока, който произвежда АЕЦ Козлодуй, струва 3 стотинки и половина. Тока, който се произвежда в държавния ТЕЦ-2, струва 6 стотинки и половина на киловатт, 6,6 по-точно. А токът, който се произвежда в американските АЕС 1 и 3 ТЕЦове, пак в Маришкия басейн, е 13 стотинки и малко отгоре. АЕЦ Белене би произвеждал ток на сравними, съпоставими с днешните ни ядрени мощности в Козлодуй ток. Определено по този начин България ще бъде освен модерна и най-важното независима държава. И конкурентна в икономическо отношение. Да. По един начин една държава привлича инвеститори, когато предлага енергоносители, какъвто е електрическия ток, на една цена, и по друг начин, когато е много по-скъпо. Много важно за хората е да знаят какви всъщност са предимствата на атомната енергия, енергетика пред останалите енергийни производства, което също е много важно. Предимствата са свързани с неотделянето на вредни емисии. От тази година топлоцентралите започват да купуват тонове емисии. Това още повече ще оскъпи ток. Аз съм убеден, че ще има едно увеличение на тока през следващата година, именно поради необходимостта топлоцентралите да закупуват така наречените емисии парникови газове. Тази директива, въглеродната директива на Европейския съюз, свързано и с протокола от Киото, все повече ще товари потребителя на ток и с тези разходи. И тогава, когато искаш да има така наречения микс, смесването, по-евтин ток, ти трябва да осигуриш друг източник на по-евтина енергия. Същото се отнася и за слънчевите батерии, и за вятърните генератори на електричество. Там стига до 70 стотинки. Сравнете 3 стотинки и половина ядрената енергия от Козлодуй срещу 70 стотинки енергията от соларните паркове. Да не говорим и друго. Слънцето спира, там няма производство на електроенергия. Вятъра спира, няма производство на електроенергия. Трябва да се осигури една база, сигурна, от стабилни конвенционални източници, каквито са атомната енергия,
топлоенергията. И тогава вече можеш да развиваш и другата с възобновяеми източници електроенергия, производство. Добре, колко ток ще произвежда реално централата всяка година? Става въпрос за 2000 мегавата мощност в двата блока. Иначе толкова, колкото е необходим. Все пак една централа, независимо дали ядрена или топлоцентрала, може да се управлява в зависимост от потреблението, в зависимост от възможността да продадеш този ток в съседни страни. Особено развиваща се, силно развиваща се индустриална Турция. Тя все повече ще изпитва глад за ток в следващите години. И е парадоксално, вместо ние да продължим да изнасяме ток за Турция, в перспектива да се очертава възможност едва ли не да купуваме ток от Турция. А друг интересен въпрос е качествено или е закупеното оборудване и как се съпоставя то с технологиите, които се предлагат на пазара с останалите? Категорично. Пак искам да повторя, че става въпрос за 3+ поколение. Най-модерното поколение реактори. В момента в много страни затварят по-старите реактори, които са от първо, от второ поколение. Правят се проверки, правят се инспекции. Самото одобряване на проекта включва една модерна технология, а освен всичко това бяха ангажирани най-авторитетните европейски фирми. Siemens, Areva за изготвяне на другата техника извън реактора, за изготвяне на безопасността, на защитите на централата. Така че всичко това беше преминало през една оценка на европейските външни експерти, не наша оценка. И всъщност какво остава да се реализира още по този проект? Това, което остава е да се отключи проект. Това, което остава е да се достави реактора и да се изгради централата. Това беше възможно да се случи в рамките на 3-3,5 години. Правителството първо каза, ще строим. Много категорично. Още 2011 премиера каза, без АЕЦ Белене българската ядрена енергетика няма бъдеще. Да, те всъщност години наред бяха за развитието на ядрената, сега изведнъж са против. Да, сега 3 пъти не, което е пълен абсурд, целяш объркване на хората. Защо се получава? Но аз смятам, защитават някакви чужди интереси. Дори не го казват. Излезте и кажете си аргументите. Нека обсъдим тези въпроси екологичните, нека обсъдим въпросите за цената, нека обсъдим въпросите за модерността и необходимостта от тая централа. Но да има дискусия. В момента те не участват в дискусията. И някак си скрито, тайно искат да неглижират онези над 700 000 подписа, които българските граждани събраха, за да има референдум. Референдум за бъдещето на ядрената енергетика, чрез строителството на АЕЦ Белене. И затова аз смятам, че хората този път ще излезат, въпреки апатията, въпреки лошото време, въпреки така противоречивите сигнали, които стигат до тях, те ще отидат и ще гласуват за бъдещето на индустриална България. Определено и аз съм убедена в това. Добре, господин Миков, аз много ви благодаря за този разговор. Нека като край да кажем, че АЕЦ Белене ще осигури, ще бъде България по-модерна, ще има повече перспективи и най-важното, че ще бъде независима и конкурентно способна на пазара. А ви, уважаеми зрители, надяваме се да сме ви били полезни с този разговор.